Здравей, Ива! Много се радваме, че днес ще бъдем твои гости и ще можем да ти зададем няколко въпроса. Здравейте, аз също много се радвам. Заповядайте вкъщи. Най-накрая дойде моят ред, за да участвам в видео в канала на Genesis. Така че също много се вълнувам да ви приветствам у дома. Как обикновено започва денят ти? Обикновено деня ми започва в 8 сутринта, в зависимост кога си легна. Иначе, ако мога да кажа нещо като рутина, е, че задължително чаша вода. Кафето е след това, а не първо кафето. Също така чета Библията, пиша си задачите за деня, преговарям си най-важното, което предстои, молитва. И следващото нещо, което правя, откакто съм бременна, е, че закуската е малко по-рано. Преди да бъда бременна, закуската, ако може да го наречем закуска, беше от 12 часа нататък, но сега вече е към 10-10:30. Защото съм много гладна и вече в трети триместър не мога да издържа. И, както казах, закуската е по-рано и сега ще ви покажа една от любимите ми сладки закуски. Ще направя здравословни протеинови гофрети. За протеиновите гофрети използвам същите продукти, каквито използвам за направата на протеинови палачинки. Единствената разлика е уреда, който ще използвам, в случая гофретник. Ще сложа 4 цели яйца, котиче сирене, 1 банан и смес за направата на протеинови палачинки или гофрети. Ако нямате такава смес, може да замените с протеин на прах или извара, но ако използвате извара, е важно да добавите някакъв подсладител, например стевия или някакво сладко, защото няма да се получи толкова вкусно. По време на бременността, въобще от момента, в който разбрах, че съм бременна, не съм изчислявала калории, не защото съм си казала, сега ми се е паднало, нали, да ям, да не изчислявам калории, просто прецених, че това е още едно нещо, върху което трябва да се фокусирам, а предвид, че съм изчислявала калории, макронутриенти за период от 6-7 години вече, имам доста добро познание за храната, т.е. дори без да изчислявам, мога да преценя в едно хранене колко протеин, колко мазнини, колко въглехидрати има, но това се случва, когато изградиш навик да го правиш достатъчно дълго време. Така че не изчислявам. Начинът, по който се храня, докато съм бременна, е почти същия. Много малко неща съм променила. Разбира се, ако има нещо, което ми се яде, например сладко или нещо по-калорично просто, си го позволявам, но ако да кажем прекаля, защото се е случвало, наскоро се случи, бяхме на почивка в Гърция. Ако прекаля, например, с сладките неща, просто на следващия ден редуцирам калориите, хапвам малко по-малко въглехидрати и мазнини. Използвам абсолютно същите трикове, които съм използвала и преди бременността. Използвам гофретник за направата на гофретите, като е важно самата смес да не прелива от формичката, защото много често се получава после яко търкане, много чистене. Ето така. И сега затварям и изчаквам, много бързо стават, може би 2-3 минути и така продължавам следващите. Защо и кога реши да започнеш с снимането на видеа за YouTube? Започнах да снимам видеа вече колко години станаха? Преди 7 години, мисля, че беше конкретно за YouTube. Защо реших? Защото когато започнах да тренирам във фитнеса, тренировките с тежести ми станаха голяма страст. Брат ми ме беше заребил по тренировките с тежести и в последствие имаше само 1-2 YouTube канала на български, които правиха съдържания свързани с фитнес, един от които беше на Радостин Кузманов канала. Гледах него, обаче нямаше жена, която да обяснява разбираемо на български език, по-просто. И брат ми каза, знаеш, ще е много готино да ти направим YouTube канал и да започнеш да споделяш. Това беше през 2017 година. И аз казах, добре, защо не? Не знам как съм се навила тогава, защото честно казано, когато няма много хора, които се снимат в социалните мрежи, например сега да си направиш YouTube канал и да снимаш съдържание,
не е нещо толкова неестествено, просто защото много хора го правят, но тогава да се пускаш така в социалното пространство беше нещо много нестандартно и не знам как, седно съм ходила на училище, хората са ме коментирали, но аз си го приемам до ден днешен като призвание, това нещо и че е трябвало да го направя и много съм щастлива, че не съм си казала, не, нали, това не е за мен или пък просто защото хората ме обсъждат, защото ми казваха, Ива, тя да разкаже един урок по биология, например, за калориите, за макронутриентите и такива неща. Но нещо, съвет, което мога да дам е просто да не се фокусирате върху хорското мнение, защото винаги ще има хейтери, хора, които завиждат или просто по някаква причина не харесват това, което правите, а продължете напред и следвайте сърцето си. И да видим първите ни гофрети. Не, още са леко сурови. Затваряме. И сега да видим първите гофрети дали са готови. Мисля, че да. Трябва да се слага повечко мазнина. В случая използвам кокосов спрей, но трябва да се пръска стабилно, просто не е като при палачинките. Ето, иначе става ето така кофти. И сега следващите ще сложа повече и ще видите разликата. Сега ще се зададем 7 бързи въпроса по време на готвенето. Добре. Кога си по-продуктивна? Сутрин или вечер? Сутрин. Сладко или солено? Солено. Книга или филм? Тук много зависи. Обаче, да кажем, в днешно време филм малко повече. Любим цвят? Розово. Любим филм? Любим филм. Имаше един филм, който е романтичен, даже е християнски филм. Не знам точно как се казваше, Redeeming Love или нещо подобно. Любима твоя песен? Май нямам. Всички песни на Молец и на Миро. Планина или море? Море. Все пак съм от Бургас. По принцип аранжирам с безкалорични сиропи и сладка, които са с стевия, например, но сега ще си сложа домашно сладко от ягоди, което мирише толкова хубаво, защото когато бяхме на почивката в Гърция наскоро, минахме през Петрич, аз имам роднини от Петрич, може би много малко хора знаят, баба ми е от Петрич, съответно майка ми е учила там за няколко години и съответно аз имам втори братовчетки и други роднини там, така че те ни дадоха сладко от ягоди, смокини и е много вкусно, така че сега ще си сложа, ще се възползвам да хапна от него. Има захар. Няма как, за да е толкова вкусно. Но както ви казах и в началото, сега си позволявам, когато ми се хапва, да си хапна. Е така. И също ще сложим боровинчици. Това е една от най-некрасивите ми закуски. Не стана толкова красиво, обаче гарантирам, че е много вкусно. Вижте каква гофрета е последната гофрета, за която не стигна сместа напълно. Нека да опитаме моето произведение. Може би от 6 месеца не съм правила гофрети, така че съм забравила. Не са красиви, обаче са толкова вкусни. Ви препоръчвам да пробвате. Сега трябва ви гофретник, както казах, иначе няма да се получат, но си заслужава според мен. Много са вкусни и същата рецепта може да използвате и за направата на протеинови палачинки. Кое качество е най-важно, за да си успешен инфлуенсър и да правиш това, което обичаш? Това е един от любимите ми въпроси. Много хора го задават, напоследък особено. Въобще това важи за всичко, не само за инфлуенсърството, за нещата, които искаме да правим, мечтите ни. Според мен едно от най-важните качества е да бъдеш постоянен в нещата, които правиш. Тоест, дори да се получава трудно или просто в мислите ти да е било, аз мислех, че ще започна и ще стане много лесно, да не се отказваш, защото постоянството обикновено бие таланта, дарбите, така че със сигурност ще имаш успех, ако продължиш да го правиш. И другото качество е просто винаги всяко нещо, което започваш в живота, да си казваш защо го правя, нали? Имам ли някаква по-висша цел или просто го правя, защото някой друг го прави и на мен ми харесва. Например, сега ще хвана инфлуенсърството, защото аз съм в тези среди, но важи за всяко друго нещо.
Например, това с снимането отстрани съм сигурна, че изглежда на много хора колко прекрасен живот, те просто се снимат, качват си снимчици и изкарват пари от това. Със сигурност не изглежда така, особено при големите инфлуенсъри. И всъщност какво означава думата инфлуенсър? Да влияеш на конкретна група от хора, т.е. ти си направил някакви неща, за да спечелиш тази аудитория. Така че е важно да имаш защо. Аз когато започнах с YouTube канала, както мисля, че се подразбра по-рано, бях като няма жена, която да го прави, да дава безплатна информация, защото всичко това, което през годините съм правила аз, Радостин и други колеги в тази област и в други области, разбира се, е безплатна информация. Тоест ние не сме го правили, затова успехи. А каква искаш да станеш като дете? Като дете исках да стана ветеринарен лекар, защото много обичам животните, макар че сега много хора, които ме познават, си казват, че въобще не обичам животните. Малко по-гнослива съм, обаче исках да стана ветеринарен лекар, защото имах едно зайче на село и то така се беше разболяло много гадно, беше родило малки зайчета и беше получило нещо като кръвоизлив, нещо подобно, вече не си спомням, и беше починало зайчето. Но аз така съм си запомнила тази история, че исках да помагам, нали, на животните и да им спасявам живота, обаче в последствие, разбира се, това беше като бях на 14, 15, 16 години, след това интересите се променят. После исках да се занимавам с лека атлетика, после нещо друго, може би. Какви са визията и ценностите на Genesis? Визията и ценностите, мисля, че в първият епизод в този YouTube канал, ако не сте го гледали, между другото, може да го направите. Той е с основателя на Genesis, Радостин Кузманов, моят невероятен съпруг, но ако не го е казал, аз ще се повторя. От самото начало той е имал визията, този бранд, да издига потенциала в млади спортисти в България, не само в България, по света. Ние освен в България продаваме и в Румъния, вярваме и в други държави в Европа, един ден в цял свят. И с създаването на комфортно, красиво, качествено спортно облекло, когато хората обличат този бранд Genesis, ново начало, те да си казват, че са достатъчно силни и имат потенциал да извършат всичко, за което създателя ги е призовал. Каква е твоята основна роля в бранда и коя е любимата част от работата в Genesis? Моята основна роля в бранда е с рекламната част, въобще с креатива, създаването на различни рекламни кампании, всичко, което виждате общо взето в социалните мрежи като по-генерално представяне на колекции, реклами, както казах, също комуникация с различните подизпълнители в бранда, човек в социалните мрежи, графичен дизайнер и така нататък, докато частта на Радостин е повече свързана с производството, а пък заедно измисляме и новите колекции, които вие виждате, въобще каква идея да стои зад колекциите, какви продукти да включим, какви материи да използваме и така нататък. Доста са нещата, но се опитваме да ги делегираме, за да може бранда да се разраства по-лесно. Сега искам да ви покажа няколко от любимите ми модели от най-новата ни дамска колекция на Genesis. Ето този гащеризон, с който съм през цялото време на това видео. Въобще съм почти през цялото време, защото това е един от малкото продукти, които ни става вече в 8 месец с корема, защото е от много еластична материя, както може да видите. Това е в M размер, т.е. вече от S минах на M за повечето неща, най-вече заради корема, не толкова заради другите части на тялото, но гащеризона стана категоричен бестселър. От този имаме, освен в къс вариант, и с дълъг карачул. И ако видите на сайта, мисля, че абсолютно всички светове вече са изчерпани, този със сигурност, но следващия месец, мисля, че края на юли месец, ще бъдат отново презаредени, така че може да ги изчакате и да вземете вашата бройка. Със сигурност препоръчвам, защото, пак казвам, много са удобни, материята е много еластична, в същото време са с минималистичен дизайн, което аз лично предпочитам и се стараем, както може би сте забелязали, повечето ни колекции да са с по-семпли дизайни и да пасват на повечето хора в ежедневието. Отзад гърба на гащеризоните е изрязан и подчертава мускулатурата. Тук имаме един детайл за глутеуса,
така симулира, че имате по-оформено дупе, отколкото може би имате, но може и да имате достатъчно оформено дупе. Има цип, може да се закопчае и догоре. По-прибрано е, на мен лично ми харесва да е свалено додолу, както го нося. Ето така, но въпрос на вкус. Сега ще ви покажа следващият аутфит, който ми е много любим. Ето го и следващият аутфит. В случая небесно или бебешко синьо, както искате го наречете. Материята е рециклиран найлон и спандекс. Това може би се превърна в една от любимите материи не само на мен, но и на повечето дами, които пазаруват от Genesis. И наистина материята се усеща като втора кожа. Общото така се и наричат тези продукти, защото заспиват по тялото. Гърбът е изрязан тук, също шортите подчертават, готел са бедрата. От този модел Active имаме два вида бюстиета, в случая това, което е по-изрязано, което на мен сега ми е по-удобно. Имаме едно малко по-затворено и също дълъг вариант от шортите. Защо колекцията се казва Butterfly? Сега, има две неща, поради които колекцията се казва Butterfly, в случая пеперуда. Едното е по-просто, за това, че колекцията този път е много цветна. Имаме розово, оранжево, лилаво, жълто, нали, всякакви цветове, както пеперудата символизира това, че животът е по-цветен, по-красив с нея. И трябваше да имаме едни тениски, които да са отличителни, емблематични за колекцията, с послание. Обаче тези тениски, за съжаление, не успяха да бъдат готови с пускането на колекцията, но в момента са в процес на шиене, така че когато и гащеризоните са готови, ще може да вземете все едно като втора част от колекцията с добавени продукти, Butterfly колекцията, и също така бих добавила, че за жената тя разцъфва във всеки един сезон по-красиво. Ето, например, аз сега съм бременна и оттам ми дойде вдъхновението, че просто една жена е като една пеперуда. Става все по-красива и по-красива. Кой е любимият ти продукт от тази нова колекция? Ами, аз сега показвам няколко любими аутфита, но общо взето нещо забавно. Любимият ми продукт е този, който ми става с корема. Не, че другите не са ми любими, които няма да ви покажа. Има едни много готини шорти от Utility. Те са уникални. Аз се пробвах да ги сложа, но въобще не можах да вляза до бедрата. И това беше. Така че сега нося това, което ми става, но пък съм много впечатлена, че дори с корем в 8 месец материята е толкова еластична, за да може все пак и аз да се чувствам добре, да продължа да си нося дрехите на Genesis, а не да купувам специализирани дрехи за бремени. Нека ви покажа и още един аутфит. И това е последният аутфит, който ще ви покажа. Избрах лилав цвят от добре познатият модел на дамите Озон. От него също имаме доста цветове и по-интересни сме включили. И съм сложила дълъг вариант клин, но има и шорти. Сега за лятото са много подходящи и бюстието ми харесва, че е по-дълго. Сега на мен така ми се набира заради коремчето, но иначе заспива по талията и стои много добре и е малко по, как да кажа, за ежедневен стил, т.е. може да се носи и с къси панталонки, което на мен много ми харесва. Аз миналото лято си носих този модел бюстие с къси панталонки и стоеше много яко. Ето и гърба отзад. Пак е по-изрязан с преплетените през рамки, на които доста залагаме в различните модели. Как ви идват обикновено идеите с Радостин за нова колекция и по-конкретно посланията към тях? Обикновено сядаме и обсъждаме, ако е за по-голяма колекция, разбира се, разглеждаме актуални цветове, тенденции и други подобни неща, които са важни за направата на една колекция, но конкретно за посланието аз много се радвам, че хората забелязват, че освен просто колекция дрехи, ние се опитваме да вкараме някакъв смисъл в самата колекция. Не във всички сме успявали да го направим, защото това изисква допълнителна работа, концепция, както казах, изграждане на стратегия и така нататък, но в повечето винаги сме се старали да има някаква замисъл и в процеса просто обсъждаме какво сме си мислили по време на направата на самата колекция или в какъв етап, период се намираме в момента, какво е важно да засегнем и после се опитваме да го интерпретираме в видео с послание и така да ви представим колекцията. За мен това е изключително важно. Аз много харесвам брандове цялостно, предимно чуждестранни, които правят това, защото някакси дава допълнителна екстра стойност и те стимулира още повече да си вземеш от тази колекция и просто да искаш да имаш даден артикул от тази колекция.
Много ни е интересно какво правиш с стари колекции от екипите на Genesis. От всички колекции или си запазваш моделите? Ами да, със сигурност от всички колекции си запазвам минимум 1-2 модела, защото някакси искам да видя надграждането, искам да имам поне един продукт, който във времето може след това отново да се използва за кройка на даден нов продукт или за мостра и така нататък. Но генерално това, което правя е, че ги подарявам, защото в един момент стават прекалено много дрехи и много често нямам дори всички продукти от новата колекция. А нещо интересно е, че ние с Радостин, като създатели на бранд, просто носиш мостри и много често не получаваш, не си взимаш от готовия продукт, който вие получавате в турбичката с етикетчето, така, преживяването, което хората имат, което клиентите имат, но не се оплакваме за това, разбира се. Аз съм подарила, може би, предните колекции почти всички дрехи, съм си оставила само по един модел и от време на време ги нося. Но разбира се, като с повечето хора обичам да нося новото и това, което сега си е актуално за сезона. И нещо, с което искам да ви зарадвам, дами, е, че ще подарим на 2 от вас по един ваучер на стойност 100 лева за поръчка от сайта на Genesis, за да може да си поръчате нещо, което най-много ви харесва от новата ни колекция. Нещата, които трябва да направите и стъпките, които трябва да изпълните, за да се включите в този giveaway, е да се абонирате за този YouTube канал на Genesis, да цъкнете палеца нагоре и също да оставите коментар кой продукт най-много ви харесва от новата ни Butterfly колекция. Успех на всички и може да следите в Instagram, там ще обявим кои са двете победителки. Можеш ли да ни споделиш каква е програмата, по която тренираш сега? Програмата, по която тренирам, е плаваща. Първите 3 месеца, т.е. бременността е разделена на 3 триместъра. Първите 3 месеца се наричат първи триместър. Тогава не успях да тренирам много с тежести, по-конкретно първите 2 месеца, просто защото, може би знаете, тогава е по-рискова самата бременност и не трябва да се натоварваме толкова много. И някакси като първа бременност просто реших да не си давам толкова пуш в началото и започнах по-сериозно от 3-тия месец да тренирам и тогава правих повече тренировки за цяло тяло, по-лекички. След това във 2-ти триместър, когато така разцъфнах, дойдоха ми отново силите, защото първият триместър изтощавах се много лесно, бях по-ленива, по-мързелива и така нататък, нещо, което е много типично за жените през първия триместър. Втория триместър правих блок тренировъчен, който беше, мисля, за хипертрофия в началото, после с по-кратки почивки. Сега този, който правя отново е за хипертрофия, защото се чувствам значително по-силна, т.е. в началото, може би звучи по-странно за повечето хора, в началото можех да дигам по-малки килограми, колкото дигам сега, но сега не е толкова рисковано. Общо това е мит, че жените, които са бременни, не трябва да вдигат тежести. Аз съм на мнение, че тренировките с тежести много помагат за самото раждане, естествено раждане и за възстановяването след това. Кардио не правя. Сега единственото, което правя, т.е. кардио не правя под формата на, примерно, бягане на пътека, защото по-скоро ми се виждат по-рисковано да раздрускам бебето по такъв начин да бягам на пътеката, отколкото да правя, например, ходене под наклон или сега, когато е по-хубаво времето, например, над вечер да си правя по-дълги разходки. Това също много помага за това да можем да родим естествено. Защо реши да продължиш тренировките във фитнеса дори по време на този период? Бих казала така, ако, понеже изглежда яко една жена да е бременна и да тренира с тежести, в България не е много разпространено, но просто изглежда яко, защото все пак с коремчето, така отиваш, дигаш тежести и така нататък, знам, че изглежда яко. Но ако една жена няма стаж в фитнеса преди това, не препоръчвам да се прави, също ако няма разрешение от нейния акушер-гинеколог да каже, че всичко е наред с бременността и тя може да практикува какъвто и да е спорт, защото може да не е с тежести, може да е нещо друго. Конкретно аз защо реших? Защото 6-7 години това е начин на живот и аз не го правя. Много хора си мислят, че продължавам да тренирам, за да качвам мускулна маса или просто за да изглеждам по-добре. Аз няма как да си подобря физиката в период, в който съм бременна, а по-скоро го правя за тонус, за добро здраве, не на последно място да не качам прекалено много килограми, т.е. да поддържам това, което през тези 6-7 години съм постигнала до момента и после след като родя да мога по-бързо да се възстановя, защото представете си 9 месеца да спреш да тренираш, а пък си тренирал преди това. Да, мускулите имат памет, но все пак тялото ще се отпусне повече, ти ще позабравиш някои неща, въобще няма да се чувстваш
толкова енергичен, защото тренировките дават и допълнително енергия, карате да се чувстваш по-добре. Затова го правя и съм много щастлива и благодарна най-вече, че мога да тренирам и бременността ми е лека и позволява това. За хората, които не знаят, какъв беше първият спорт, който практикуваше? Най-първият спорт, на който родителите ме записаха, защото брат ми беше записан, беше акробатика и това е много любим спорт за мен, но много рисков, т.е. много лесно може да се контузиш, много трябва да се внимава. Аз спрях да практикувам акробатика, тъй като брат ми си беше счупил 2 пъти ръката и аз може би се наплаших да не ме последва и мен това. А и някакси като той се отказа просто така естествено от този спорт, аз също се отказах. След това съм тренирала модерен балет около 5 години. Много ми харесва модерния балет. Също лека атлетика 5-6 години и чак тогава вече дойде фитнеса и сега съм се спряла на фитнес и не съм променяла. Мисля след бременността, че много искам да вкарам още един спорт. Най-вероятно ще бъде тенис на корт или някакъв боен спорт, но да не казвам голяма заръка сега, ще видим след няколко месеца. В тези горещи дни какво е чувство да си бременна? Можеш ли да плъжуваш както преди и позволено ли е да плуваш? Много хора си мислят, че да си бременна през лятото е голям кошмар, защото е 40 градуса, потиш се, става ти лошо и така нататък. Да, това го има, но аз избягвам да излизам, когато е обяд, най-високите температури. Конкретно можеш ли да плажуваш? Това също чух всякакви мнения, сега докато бяхме на почивката в Гърция, че не мога да плувам в морето, не трябва да влизам в басейни, защото може да се получи замърсяване, инфекция и така нататък. Ами това със сигурност го има като възможност, но пък аз съм чела на немалко места, питала съм хора, които са по-запознати и казаха даже, че плуването е полезно по време на бременност. Така че съм избрала да го правя, отколкото всъщност да стоя по цял ден вкъщи, но не се оплаквам, защото аз всъщност си пожелах да бъда бременна през летния сезон и да се лиша така от едно лято, да правя много неща, които съм правила, но в следващите лета да може с бебенцето да пътуваме и да празнуваме рождения му ден през лятото. Защото бебето ще се роди в месеца, в който съм аз, август. А как обичаш да си почиваш? Какво е нещото, което те кара да се отпуснеш и да се справиш с напрежението? Начинът, по който най-много може би обичам да си почивам е чрез разходка в природата, на сега лятото, когато е по-хладно, над вечер, да има залез и просто така да изляза, да не мисля за нищо, да се насладя с любим човек или с повече хора, с приятели, с семейството ми. Също това, което обичам да правя, за да си почивам звучи странно, но да отида в фитнеса и да направя тренировка, която не е толкова стрикна от към това да си записвам сега колко упражнения, каква тежест съм сложила, защото по принцип го правя за по-добър прогрес, но просто е така да тренирам, да си пусна музика, тренировката да бъде по-лека и да се наслаждавам. Това са неща, които аз обичам да правя, знам, че хората повече го разбират. За да си почиваш, не трябва просто да лежиш на дивана, обаче, честно казвам, на мен това не ми действа добре, даже малко ако лежа прекалено много, си казвам, много съм непродуктивна, нали, трябва да направя нещо, но пък трябва да имаме и такива моменти. Обичам и да чета книга, обичам да гледам филм с Ради и такива неща, които може би са по-естествени, по-често срещани при повечето хора. Това беше от мен за това видео. Надявам се да ви е било интересно и полезно нещата, които споделих. Може да се абонирате за канала, ако все още не сте. Включете се в giveaway, който в момента е актуален, като коментирате, абонирате за канала и харесате това видео. Също може да последвате Genesis в останалите социални мрежи, като Instagram, TikTok и да продължавате да следите всичко, което правим. Скоро имаме и рожден ден, ставаме на 5 години, ще има много интересни неща в социалните мрежи, в които ще може да се включите и аз лично много се вълнувам за всичко, което предстои. Благодаря ви, ако сте останали до тук и до скоро!